Добре. Ей така. Да. Защо ти те правиха филма за татко ми тук? Обаче не са снимали като много хора, пак като няма и аз много се е относя, защото по-скоти има хора, затваряха вратата, за да няма. Биха ми искали да видя колко много хора има на вратата. Няма Господи, не е да, защото